преди седмица на среща на господин Живко Тодоров като представител на изпълнителна комисия и като областен координатор с общинските ръководители на ГЕРБ в област Стара Загора. Той ни помоли да подкрепим предложението му да бъде освободен като областен координатор на партия ГЕРБ и предложи господин Пламен Йорданов за областен координатор. Мотивите са, че действително той е изключително натоварен и като кмет, и като член на изпълнителна комисия, и като областен координатор. Предложението му беше подкрепено единодушно от всички общински ръководители и днес с решение на изпълнителна комисия Пламен Веселинов Йорданов е новият областен координатор на партия ГЕРБ. По отношение на партийната работа и на функционирането на партийните структури, смятам, че от тук нататък ще има абсолютна приемственост. Т.е. това, което е изградено и надградено в момента, до момента от областния координатор Живко Тодоров, ще бъде продължено, защото за всички е видно, че структурата на ГЕРБ в област Стара Загора с нейните подразделения е една от най-добре структурираните и работещи структури в страната. Младежи ГЕРБ изключително активни, общинската структура в Стара Загора е една от най-силните. Така че от тук нататък това, което си поставям като задачи е това да бъде надградено, като в същото време едно от първите неща, които смятам да направя, тъй като и по време на изборите в качеството си на председател на областния предизборен щаб работих с повечето общини, е да се направят едни отчетни събрания навсякъде по места, във всичките 11 общини от Старозагорска област, като се отчитат резултатите, силните страни и съответно проблемите, които сме имали по време на изборите, защото за нас не е достатъчен фактът, че сме победители на тези избори. След всеки дни избори ние обичаме да правим анализ къде сме сгрешили и къде можем да бъдем по-добри. Така че това е една от първите задачи, която си поставям на дневен ред. В същото време, въпреки че има още 2 години и половина близо до следващите местни избори, смятам, че подготовката за тях трябва да започне от сега. Вярвам, че това ще бъдат следващите избори, т.е. че парламентарни избори близките 4 години няма да има, защото по всичко личи, че и правителството, и коалиционните партньори имат намерението за това, така че нашия фокус ще бъде върху местните избори, като тук целта, която заедно с колегите, като разбира се, искам да отворя една скоба, че всичко, което планираме е да го правим в екип с народните представители, с общинските съветници по места, както и до сега. Това е много важно, тъй като по този начин не се къса връзката между централната и местната власт. И когато има редовна и постоянна комуникация между народните представители, между партийните структури, членовете в тях, то по-ясно можем да предадем политиките, които се правят и на централно, и на местно ниво към нашите симпатизанти и към гражданите на различните общини. Така че подготовката за местните избори започва от днес, като аз смятам, че е напълно реално за следващите местни избори с мандат 2019-2023 ГЕРБ може да добави 2 кмета допълнително в област Стара Загора. И така да имаме 6 кметски места на ГЕРБ в областта.